Мите, здравей! Какво правим тук и как ще процедираме сега с зареждането на колите? Да, в момента сме в Ресори Диведе и тъй като включихме Румъния като наша държава за зареждане с мрежата на Neodrive, Да. сега сме тук на тяхна станция и ще тестваме зареждане на DC с наша карта, което е едно от големите предимства на нашите потребители, че с една карта зарежда на всички мрежи. Добре, всъщност това означава, че ако аз имам карта на Travel by Electric, имам регистрацията, мога да ползвам станцията на Neodrive без никакви проблеми. Точно така, дори в Румъния. До сега можеше в България на Neodrive, сега може и в Румъния, като нямаш задържане на такса при всяко зареждане. Тоест няма авторизация, това е важно да го уточним. Нямаш авторизация по карта. Никой не ми взима пари, плащам кога? В края на месеца, когато излезе разписката за зареждане или фактурата, ако си какво се случва, ако съм бизнес и оперирам между България и Румъния? Всички фактури се разделят на държавите, в които е зареждано. Тоест, ако се зарежда само в България, получаваш една фактура. Да. Ако се зарежда в повече държави, получаваш по една фактура за всяка държава по юридически причини за билинга. Супер. Да. Ами добре, освен да покажем как се случва зареждането. Да, добре. Първо включваме кабел в колата. Това е първата стъпка. След това нашата Travel by Electric карта. Етап на мястото за авторизация. И стоп, изключвам. Толкова е просто.